Уж ми е дошъл този град. Никой не може да избяга от себе си. Аз не бях от себе си. Аз искам да се махна от вас. Кой нас? От цялото ми обкръжение. Значи от мен. Никога не съм те обичал. Чули? Никога не съм те обичал. Ми не те обичам и не съм те обичал. Никога. Да ти кажа ли за каква точно нужда става дума? Няма нужда. Пак ти повтарям, никога не съм те обичал. Що така искаш добре? Съм те обичал никога тапачки! Що крещиш? Разбрах, никога не си ме обичал, защо трябва да се века? Ти никога не те обича. Защото за теб няма как да се обича. Това е. Край! Едно момче, на мой познати, кандидатства. Виж да върши средно образование, мисли да кандидатства. Да затова те питам дали нямаш някакви връзки там. Къде ти там? Не, няма да стане. Заминавам. Абе. Нали сме приятели? Да. Заминавам. Ето билет. Няма да успея. Добре, да ще заминеш по-късно. И ми не става, чакай. Звъни и кажи, че умрял някой роднина. Заминавам. Завинаги. Не искам да ти помагам. Ти заминаваш ли някъде? Загряна накрая. Заминавам, да. За колко време? Завинаги! Само така няма какво да се мотаеш тук и аз ще заминам. Да, точно така. Плъховете бягат от потъващия. Аз не бягам. Ти си по-зле плъховете. Не, казвам ти от приятел. Водата отровена. Въздуха отровен. Душите ни са отровени, задушаваме се живи. Строихме домове и канализации. Всичко продупчихме мамка му и ето, че градът ни стои върху един ементал. Ужас. Разчитам на теб. За какво? Да, ще опитам. Нищо не обещавам. На 17-ти ви чакам. На 17-ти, в 6 вечерта. Аха, ще дойдеш ли? Тя ще идва ли? Коя? Оная. Какво значение има дали тя ще идва или не? Аз и до сега не мога да разбера ти какво толкова намери в нея. Приключих с нея. Ти какво точно и как? За какво ти да знаеш? Ами интересно ми е! Не съм си представила, че ще ти стигне решителност. Ти дори пред мен не събра смелост да го кажеш, тръгна си без думи. Криеше се да не ти се наложи нещо да обясняваш. Знаеш ли защо те напуснах? Знаеш ли? Защо? Защото се оплаших за себе си. Самият ти се мислеше за някой друг, а аз знаех какъв си истинският ти. Ти си идиот. Стой си тук с идиотската работа. Ти си идиот. Там е цялата работа. Задължавам се да разкажа какъв е поводът ми за празник, ако моя приятел пролази под масата. Днес се събудих и се почувствах абсолютно свободен. Абсолютно свободен. Никога не съм се чувствал така абсолютно свободен. И това е такова щастие. Ще те изтрия от лицето на земята. Ще те тикна в затвора. Ще се влачиш по земята. Кръв ще плюеш и ще ме молиш да ти простя. С хамата, по тъпата глава ще видиш животно. Може ли тя да се притеснява така, както една майка? Добре, сам ще си живея. Самотен, млад, симпатичен, мъж, твърде опасно. Ще умра, ако не замина, разбираш ли? Ще загина физически. Моля те, пусни ми. Как да те пусна на сигурна смърт? Ти въобще чуваш ли се какво искаш от мене? Замини? Да, ти може и наистина да се върнеш. Аз като те гледам, че трябва да заминеш, но теб ти е необходимо. Аз ви познавам от 8 години. Влюбих се във вас от пръв поглед, все се канех да ви кажа и почти се бях решила. Срещали сме се 5 пъти в неделя вечер, ама аз не събрах смелост. Остана една неделя. Вероятност да се срещнем няма. То дори математически е невъзможно. Няма. Хайде да се оговорим. Не. Трябва да стане случайно. Аз съм омъжена.
Не, аз не обичам да разказвам подробности за личния си живот. Според мен хълката е предразсъдък. Вие за мен ли говорите така? Трай, като ме обичаш, ще траеш. Къде пък ще ви обичам? А ти ще имаш една нощ в килията да помислиш на това. Условно ли е? Не е ли условно? Абе ти ще играеш. Така. Ние ще отвърнем с един много идиотски ход на коня от Г1 на F3. Така, имате думата. Какво? Също с коня. 2-8 на D6. Рокада. D7 на D5. D3 на D4. Нека да са 2 години. Дори и 2 години са нищо. В сравнение с бъдещия живот. Моята свобода си е само моя. Каквото и да направите. Така са нещата просто. Ето! Виждаш ли каква огромна синя меч тук? На кръста малко над къса, видя я! Само ще те вдигне и така магаре такова. Ще те хвърля долу и край на целият ти живот. Пусти ме бе така! Крътен такъв! Опа! Свърви бензик! Ще викам! Вече викаш! Защо не ядете? Ядем. Това съм Биби. С бяло вино и черен пипер. Много са вкусни. Много ги обичаш, но рядко можеше да си позволи. Беше аристократ по душа. Много се радвам, че дойдох. Благодаря ви. Ние ви благодарим! По-свърстен от него нямаше сред нас! По-сърдечен от него нямаше сред нас. По-сега отрицателен от него. Благодаря ви! Ама вие ясте! Ала, вече убил ми! Ти пукно! Какъвто селени си беше, такъв си остизнаклив! Аз изтоклив на всичкото отгоре въпреки. Мръсник! Абсолютен мръсник! Ей! На такива като него! Ноша го би да те Обичам теб и детските ти плъшливи очи. Вечните ти притеснения за семейството, за себе си, това са моите притеснения. Моите! Обичам и теб като съпруга. При това не като бивша съпруга, а като вечна. Защото няма бивши съпруги. Всички жени са завинаги. Беката на лявата ми гърдала. Обичам я, обощавам я. Обичам и теб. Със целият ти патриотизъм и безпринципност, твоята неподкупност, продажност, твоята ветропоказателност. Сега това ме е така присъщо. Това съм самият аз. Обичам и теб. Демагога и доносника. Обичам те за това, че по душа ти си като нас. Обичам те и теб. С твоята мила, деликатна, романтична любов. На мене нищо не ми каза. Тебе няма смисъл нищо да ти се казва и без това всичко си знаеш. Така е. Нима не разбрахте? Оставам. Няма да мога без вас. Зарадвах се, че не успя да ми помогнеш. Няма да разчитам все на другите, я. Ще вляза в кабинета Реги. На друг ще дам подарък. Ще се набутам навсякъде, а тая твоята разведената майка. Как ще я чукам? Простотията, която прояви по отношение на мен онзи ден, аз бях готов да ти простя. Обаче, ако ще оставаш, не бих могъл в никакъв случай да те извиня. Нито мога да замина, нито мога да остана, нито да се обеся не мога. Това е като да заминеш, само че по-далече. Какво да правя, мамо? Мамо! Ами нищо, ето има за ядене, има за пиене, яш, пийте и вие, деца! Някой нещо да направи, да му каже да заминава ли, да остава, не го ли виждате момчето? Ми то не е в състояние да вземе никакво решение. Ези! Заминавам. Това